предполагам, като казанлъчани, знаете, че всъщност траките имат два културни пласта. Стария културен пласт на траките, който от времето на 14 до 11 век преди Христа, т.е. събитията, които са свързани с Троянската война, траките представляват висококултурен народ, който гърците фактически взимат от него, облагородяват собствената си култура благодарение на взимането на голяма част от ценностите на траките. И от тази гледна точка, чрез кораба, ние се опитваме да покажем ролята на воина. Разбирате ли? Защото всеки, който е бил вътре в кораба, е бил воин. Той е бил готов с този малък екипаж от 16 човека, 12, 18, 20 човека на различни видове плавателни съдове. Тогава тръгва по морето или тръгва, както случая, по река Марица е била плаваема, Струма е била плаваема, Дарданелите, защото вие знаете, че траките са живяли от двете страни на Дарданелите. Те са владели, една част от тракийските племена са владели и морското дело. И във връзка с това ние използвахме първата възстановка на кораба Резус, да покажем какво представлява тракийския воин и как той се изгражда като такъв. Сега, втората реплика, която виждаме тук, птицеглавия кораб, това е много още по-амбициозен проект. Аз мисля, че той е уникален с това, че първо България да правиш такова нещо, да смееш да изградиш такава реплика дори да е, тя сама по себе си представлява вече култура на днешната ни, на днешното ни поколение и на днешното общество, което търси някаква аналогия със своите предци, със своето минало. И затова считам, че това ще бъде идеално за мен лично, защото първо язовир Копринка дава огромни възможности за демонстрации. Силата на този кораб е, когато той се види в движение. Защото вътре в екипаж може да са само 12 човека максимум, но тук могат да го гледат хиляди. След това той може да се репликира културно чрез медиите. И благодарение на това аз считам, че първо за България ще се генерира това, което аз наричам културно съзнание, да се грижим, да опазваме и да осъзнаваме връзката си с онази архаична епоха, която според мен е била фундамента на европейската цивилизация. Така че много е... Аз лично като преподавател, като педагог, за мен е работата с предишния кораб, а сега и виждам и момчетата от военноморското училище, които идват, представлява голямо педагогическо предизвикателство, защото ние чрез тази възстановка променяме преживяванията, емоциите и съзнанието и уменията и качеството на младите хора. Тези студенти, които ние обучавахме на стария кораб Презус, когато и да се видиме, непрекъснато говорят за кораба и непрекъснато репликират, показват това, което са научили и разказват за това, което са направили. Така че считам, че с това ние ще дадем сега един огромен културен принос и пример. Може ли да задам един въпрос? Понеже много се говори, че този кораб е с гребци. Никой не споменава за ветроходната му част. Вие като ветроходец, какво бихте казали по тактико-техническите и динамични характеристики? Петрило, което е 24 квадратни метра. Проблема на Копринка се състои в изключително сложните ветрове. Плаването с ветрило става само при определени климатично-атмосферни условия, в които ние имаме курс, по който да могат да плават такива кораби. Тоест, това не е толкова маневрен съд, колкото са модерните яхти. Разбирате ли? В древно време приоритетно се е плавало с ветрило, когато имаме попътни ветрове. Това са сезонните ветрове, когато така е извършена фактически древногръцката колонизация. Те са използвали пролетните април-майски ветрове, които духат от Босфора към Черно море. И те духат около един месец. Един умерен, подобен на бриза, малко по-силен от бриза вятър, който натоварени с гръцките произведения ги е закарвал по черноморските пристанища. От август започва да духат мелтемите. Това са североизточните ветрове, които духат от 10-15 август до 15 септември. И с тези ветрове те се прибирали обратно. Така че плаването с ветрило тук е възможно, но поради сложната обстановка, вие виждате, много течение има, хълмовете създават възможности за турбулентни ветрове, това трябва да се правят много добри моряци. Може, пак повтарям, ще се направи, мисля, че и ние ще го експериментираме, само че трябва да бъдат много опитни хора. Това не е опасното в плаването с ветрило, е непредвидимостта на ветровете.
особено когато са турбулентни или когато сменят посоката си.